Мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу. Ама ще получиш шамар от нея, да знаеш. Стига са умилква. Мяу. Мъжка му работа. Така ли бе, муци? Мяу. И ти свикна с мене. Не галеонници. Големи галеонници сте ви, а? Такива ли сте? Сега пас другата. Да имам котешките ми раци. Опасни сте. Айде. Търкул. Малко и такъв клип, уважаеми приятели. Че нямаш как да ги снимам. Големи са чешите. Особено тая и напоследък той оранжевия. Скивайте го. Я да ти даде малко по-близък план, да? Айде с теб ще завършим, че си хубавичък. Я да усмихче се. Писи!